Здравейте, уважаеми приятели, здравейте! Включваме се отново. Добре дошли на всички. Слава на Бога! Кога бяхме в неделя ли бяхме? Неделя, да. В неделя правихме включване, така едно от първите включвания от серията на тема Вяра, Библия и Църквата. Уважаеми приятели, днес искам да засегнем така една много силна тема, значението и смисъла на църквата. Защо толкова много хора пренебрегват и приемат така много общо смисъла на църквата? И ние не можем да ги виниме, защото една голема част от тия хора не знаят истинското значение и смисъла на църквата. Какво означава църквата и защо всеки един човек трябва да познава и да знае смисъла на църквата. Ние в неделя говорихме за значението, за смисъла на двата свята, духовния и земния. И именно смисъла на църквата идва от там, че духовният свят има пряко влияние на нашия живот и в нашето ежедневие, в абсолютно всички сфери. Духовният свят влияе на земния и присъствието ни, действията ни тук на земята влияят пък на духовния. Праведността ни и връзката ни с Бога. Ако ние живееме в една добра, умерена, 100%, хората не може да бъдем 100% праведни, в една добра, умерена праведност, ние даваме добра връзка с духовния свят. Духовният свят кой е? Нашия Спасител Исус Христос. Ако не имаме праведно поведение в ежедневието ни, ако ние сме праведни, ако сме добри, ако живееме в колкото се може по-близко до 10 Божии заповеди, тогава ние имаме добра връзка с нашия Спасител Исус Христос. Затова е важно библейските принципи и заповедите, които са ни дадени от Бога, от всемогъщия Бог и от Исус Христос, ние трябва да ги познаем и да ги познаваме и да знаем защо те са важни. Защото когато ние живееме в праведност, ние може да имаме общение с Бога. Защото всъщност Исус Христос дойде на земята, жертва се и направи това велико дело, именно собствената си саможертва даде, за да може да изкупи нашите трудности, нашите грехове, това, което ни е било унаследено от грехопадението още на Адам и Ева, от Стария Завет. Нали, миналия път това обсъдихме. Фактически нашето присъствие тук на земята е пряко свързано с тази победа и с идването на Исус Христос. Ние затова трябва да познаваме живота на църквата и ние трябва да познаваме нашата връзка с църквата. Защо има смисъл да сме част от църквата? De facto църквата не е една сграда и една общност, която ние трябва да посещаваме от време на време, а целият смисъл на живота е дали ти си част от плана и от победата на Исус, която Той е направил
Дали ти продължаваш, дали си част от неговия план и от неговата борба до пълното му съвършено присъствие сред неговите деца, сред хората, или не си част от неговия план. И понякога, когато се чудиме защо има трудности, защо при определени обстоятелства едни хора при определени обстоятелства имат много по-леко и по-лесно осъществяване на цели, на идеи, на каквото и да е в живота, а за други става по-трудно. Точно от тук идва значението и смисъл от нашата праведност и от това доколко ние сме в църквата. Значи църквата, всички трябва да осъзнаем, че не е сграда. Църквата е дали сърцето ти, душата ти е свързана с праведността, така както ни иска Бог Исус. А защо Исус ни иска да сме праведни, да сме в добруване, да сме в любов и в мир между нас, хората? Всички, които сме деца на Бога, живите хора, всички сме деца на Бога. Исус иска това от нас, за да може Той окончателно да победи присъствието на тъмните сили сред хората. Когато ние сме фанати за ръце, когато се добруваме, когато няма злоба, когато няма агресия, когато няма алчност между нас, тогава ние сме част от църквата, ние сме в отбора на Исус. Нали така, брат? Значи, нека всички приятели, които не са така навлезли, аз много се радвам аз като отварям вече Фейсбука, пълно е с братя, пастори, с славители на Бога. Това е страхотно. Всички трябва да разбереме, че това е новия живот вече. Присъствието на Исус ще става все по-силно и по-силно сред нас. Всичко друго трябва да разбереме, че е демоде. Тепърва Исус започва да навлиза масово и мащабно сред навсякъде, цялото човечество. И колкото по-рано ние осъзнаем и колкото по-рано влеземе в общение и колкото по-рано станеме част от църквата и от общността на всички братя, които вече по-рано са навлезли в това, толкова по-добре за нас и толкова по-леко и толкова по-лесно. Един вид, присъствието на Исус тук на земята е именно заради това, за да може ние да станем част от църквата. Но църквата къде е? Църквата е в сърцето ти, в поведението ти. Когато излезеш на улицата, когато се срещнеш с приятели, с комшията, с близки, с роднини, да имаш обмяна на една чиста енергия, на едно чисто и сърдечно поведение, така че да няма гордост, да няма злоба, да няма алчност, да няма геронтии и да няма нищо негативно в отношението ти към всеки един човек. Тогава ти ставаш част от църквата. Именно това е църквата. Присъствието ти в любов, присъствието ти в добруване, присъствието ти в една така чисто, постоянно позитивно и положително настроение. Защото, здравейте, добре дошли, защото де-факто нашето поведение и нашето излъчване към дребните, към елементарните неща, към ежедневието, показва дали ние в този момент сме в църквата или не сме. Ако ние по цял ден имаме с някой разправи, караме се, ако сме много алчни, ако сме злобни, ако сме в тревожно, депресивно настроение и след това отидем един път в седмицата на църква, това не работи. Идеята е ние да влеземе в една максимално
близка общителност с нашите брати и сестри в ежедневието, в една обмяна на позитивно настроение, обмяна на любов, на добруване между нас. Защото именно когато ние хората сме разделени и когато влизаме в конфликти, когато влизаме в алчност, когато влизаме в злоба, ние тогава се отделяме от тялото на Исус. Отделяме се от помазанието, отделяме се от Неговата топлина, от Неговото слънчево, от Неговите светлина, която закрива тялото ни, семейството ни, децата ни, работата ни, финансите ни. Когато ние влизаме в грехове, когато влизаме в къвги, в геронти, в лошо настроение, в лъжа, тогава ние се отделяме от тялото на Исус и ние излизаме от помазанието и отваряме вратата на тъмните сили и те започват да работят. Затова е много важно ние да се стремиме винаги, те не случайно, де-факто човечеството, когато е създадено, не е имало заповеди, не е имало правила. Всичко е било в любов и в красота и в рай. Но де-факто заповедите, препоръките, аз по-скоро мога да ги нарека препоръките на Бога, които Той явява към първите пророци на земята, тия препоръки Той ни ги дава, което днес им казваме, 10 Божии заповеди. Тия препоръки Бог ни ги дава, за да не отваряме вратата на дявола в нашия живот. Затова, че 10 Божии заповеди са онзи ключ, който може да ни държи в помазанието и в благодата на Бога. Нас, децата ни, семейството ни, бизнесът и финансите ти. Всеки иска, когато работи, труда на ръцете му да дава плод, да дава резултат. Има хора, които страшно много работят, но много дълго време стоят на едно ниво. Няма напредък. Ами ти ако работиш много, обаче постоянно си в грехопадение, постоянно си в къвги, постоянно си в конфликт с някой, ако имаш към някой дух на непростителност, ако мразиш някой, не си простил, постоянно държиш агресия, колкото и да работи човек, каквото и да прави, труда на ръцете му не дава този плод, от който очаква. И нещата не върват. Защото ние, когато влизаме в грехопадение, в грехове, ние губиме помазанието, губиме връзката с Бога. Затова е много важно добруването, любовта и доброто отношение в ежедневието, на най-обикновените нива. Сега тук няколко примера ще зададем по-конкретни. Това беше така съвсем общо обяснение. Фактически Сатана се беше опълчил срещу Бога и беше изгонен от рая. И той заедно с част от падналите ангели бяха завладели земята. Те направиха присъствие на земята, фактически то много солидно. Очевидно е защо останалата част от планетата е трябвало да бъде де-факто обладана, покорена де-факто от тъмните сили. Планетата е била под властта на тъмнината. И де-факто Бог е можел да унищожи дявола и цялото му воинство, обкръжението му, с една дума дори. Но вместо това, всемогъщия Бог е избрал да победи тъмните сили и дявола посредством властта, с която е упълномощил хората, тези, които са създадени по Божия образ и които сами са избрали да обичат Бога. Де-факто, любовта между нас, между хората, доброто отношение, добруването е църквата. Фактически църквата окончателно ще победи борбата между Бога и дявола за неговите деца, за нас. Фактически ние, когато сме в добруване,
когато сме в любов и в една абсолютна позитивна среда и настроение между хората, ние де-факто ставаме войни на Бога срещу големата кауза в борбата между доброто и злото. Когато ние влизаме в агресия, когато влизаме в тъмнина, когато влизаме в злоба, в алчност, в това, ние отиваме в отбора на тъмните сили. Нали така? И наливаме в канчето на тъмните сили. Затова ние, знаейки този велик план, ние трябва да знаем, че когато попаднеш в определено обстоятелство, в определена ситуация и ти трябва да по твоето предишно аз, което си бил и трябва и си свикнал да реагираш примерно агресивно, от тук нататък ти трябва да знаеш, че твоята агресия те вкарва в отбора на тъмните сили. Излизаш от църквата. Излизаш от това, за което си създаден, защото тук видяхме, че Бог е избрал да победи дявола чрез любовта и чрез добруването между децата му. Само по този начин църквата, когато се разширява, когато това многомилиардно население на планетата, те затова църквите масово се, вижте какво става по интернет, по YouTube, в Щатите, в Африка и по Европа вече много навлиза. Толкова много вече пастори има, толкова много хора ежедневно, хиляди, по стотици хиляди има в чужбина, които се събират в преклонение към Бога. Ние тук в България сме много назад още. Айде, ромската общност, виждам, върви напредва. Нека да бъдат благословени всички вестители на Бога, на Божието царство. Но трябва още, много повече трябва от това, което се случва в България. Малко е. Фактически борбата на Бога срещу тъмните сили минава през нашето поведение. Как ние се отнасяме с хората. Дори с семейството ти, с децата ти, с близките, с комшията, с работата навсякъде. От тук нататък ние избираме сами, защото Бог ни е дал, Бог ни е създал. Бог е наш създател, Той е наш спасител. Също така Той е наш предводител. Бог ни е създал. Бог ни спасява. Бог също така може да ни води. Но в същото време Бог ни е дал собствена воля. И ние сами може да избираме какво да правим. И де факто, ако така малко по-дълбоко навлеземе, де факто Бог си е създал едно същество, което може да тръгне срещу него. И това е човек. Ние сами избираме дали тръгваме срещу баща си, срещу създателя си, срещу него, когато сме злобни, когато сме агресивни, когато лъжеме, когато крадеме, когато подиграваме, нали? Тогава ние тръгваме срещу Бог. Ние излизаме от неговия отбор. Защото Бог, пак го повтарям, е наш създател, наш спасител, наш предводител. Той може да ни води винаги. Но ние избираме. Той ни е дал и воля, собствена воля. И ние може да избираме къде да бъдем. Дали с него или не. И де факто, ако ние не живееме в праведност, фактически, ние отиваме в другия отбор. По наша воля. Той не ни кара на сила. Де факто, Той е наш спасител, наш създател, наш предводител, но Той не ни е всемогъщия Бог, слава на Бога. Той не ни е началник. Може ли Бог да те накара сега? Няма да стоиш тук и излез на студеното, да стоиш на минус 20 градуса. Не, ти избираш. Може ли да те накара да тръгнеш пеша за Русия? Не, ти избираш. Така че тази собствена воля е един голям дар. И тук точно е кръстопътя, точно тук е нишата.
в тази свобода, която Той ни е дал, собствената воля, тук попада и точно силата. Ако ти избереш да последваш Него, ти влизаш в победа, влизаш в Неговия отбор. За това, което си създаден, да бъде победено злото окончателно. Ако ние живееме в грях, тогава ние сами по наша воля влизаме в грях. Той не ни кара. Бог никога не ни кара в грях да влизаме. Но много често човешкият ум, заобиколен и обладан от ежедневната, от материалното, от света, от всичко, което ни заобикаля, за да оцеляваме физически, много често ние попадаме в капана и сме раздвоени. И понякога се бъркаме, не че не искаме, но материалното и ежедневието ни обърква и ние не знаеме къде да фанем. И влизаме в агресия да хващаме, влизаме в трудности, влизаме в атаки, влизаме в ситуации, които предизвикват злоба, които предизвикват лъжи, които предизвикват агресивно поведение. Тогава ние влизаме в едно объркано състояние и това може да продължи десетки години. При много хора продължава по цял живот. Затова има много големо. Хората са толкова различни по света. Има и по цялата земя. Иначе Бог ни е създал ние да бъдем в пълен благодат. В здраве, в любов, в изобилие, в богатство. Ние знаем много добре и сме сигурни, че Бог знае много добре от какво имаме нужда, за да сме щастливи и да сме спокойни. Бог го знае много добре. Всъщност Той ни го дава, Той ни го е дал, но ние сами трябва да си го вземеме, живеейки в праведност, в общение с Него. Защото ако ние не сме в църквата, ние излизаме от Неговото помазание, от Неговия план. Не заради друго, не че го прави нарочно, не че го прави за да ни изпита. Просто там има и едни други сили, които от нас са по-силни, но не са по-силни от Бога. И когато ние посещаваме служение, когато ние посещаваме църква, когато ние слушаме Божието Слово, това интуитивно ни държи в връзка с Бога. Затова посещаването на църква, общението с Бога, вече не е въпросът тук разни приятели, Бог да ги благослови, ми пишат, ти от кога си станал набожен? Значи набожен за мен звучи малко старомодно. Това да не познаваш Бога и общението ти с твоя Създател и смисъла на живота, да не го познаваш и да не общуваш, е вече липса на култура. Това е вече... Моля? Абсолютно вярно. Това е седно, макар и още да звучи малко така пресилено, но седно да не знаеш да четеш, да пишеш и да не знаеш таблицата. Това е истината. Ние трябва да познаваме Бога и да имаме общение. Защото по този начин ние си гарантираме стоенето в Неговото помазание. От тук нататък вече волята, която ни е дал Бог, добрия милостив Бог, ние трябва да я привеждаме в покорство и в служение на Бога. Защото всичко друго ние, което искаме, в материален план, в работен, в личен план, семейство, кариера, образование, всичко това Бог ни го дава. Ние може да го развиваме до неизмерими висоти. Има хора, които се издигат в живота, цял живот върват винаги нагоре. Нека да бъдат благословени всички хора, така да бъде. В висота, в богатство, в здраве, в благодат. Ние също трябва да знаем, че всеки един брат и сестра го заслужава и го има това по благодат от Бога. Въпросът е, че някои хора, аз чета, виждам литература, запознаваме се, слушаме много наши братя, сестри по целия свят, всякаква литература. И в Америка, и в други страни, има пастори, които са по трето, четвърто, пето поколение. 5 по 8, това са 400 години. Има хора, които освен от
още по-старите времена, но говоря така за едно съвремие. Кое поколение си пастор? Ми викат, дядо ми, 4-то поколение, пишат в книгите пастори. 300-400, ние къде сме били преди 300 години, 400 тук? Ние не сме знаели за какво става въпрос. Да, имаме възпитание, ние сме християни, нали, посещавали сме църкви, но ние не сме познавали Бог по този начин, по който специално аз вече, нали, виждам и чувствам тук от вече известно време. Така че това нещо на нас ни е дадено по благодат и ние трябва да си го вземеме, да си го получиме, за да бъдем част от така общението и да бъдем в постоянна връзка с Бога. Един вид общението с Бога е една въпрос на култура и на възпитание. Това не е, трябва да го разберете, това не е, дайте да отидем тази неделя на църква, да видим какво ще стане. Не. Това трябва да бъде част от нашата, то е част от нашата генетика, само че трябва да го събудиме в нас и да го припознаеме като част от нашето дихание вече. Нали, тук не става въпрос дали си набожен. Тук не става въпрос дали... Тук става въпрос дали познаваш себе си и дали ти знаеш откъде идваш и за какво си тук. Защото всичко това, което ние го постигаме, слава на Бога, още от деца, първо мечтаеме да си купиме колело, после си мечтаеме да отидем в училище, после мечтаеме нали, да си купиме примерно кола. След това мечтаеме да имаме семейство, да имаме така деца. След това мечтаеме успешна кариера. Всичкото това Бог ни го дава и ние го придобиваме. Нали така? Слава на Бога. Обаче идва един момент, в който ставаш на 40 години, на 50 и всички тия неща Бог ти ги е дал. Така ли е? Слава на Бога. И идва един период, в който вече изниква въпроса и като че ли всичко почва да се повтаря. И всичко става еднакво. Къде са ти целите? Кои са ти целите? Да, искаш други неща, материални, червено Ферари, да ходиш по острови, да ходиш насам. Всичко това Бог ти го дава, няма ограничение. Но къде е края? Има ли край това нещо? Има ли лимит? Става безграничен. И де факто, мислите ли, че смисъла на нашето създаване е това? Ние да постигаме неща, с които си храниме, нали, телата с различни вкусотии, примерно, и присъстваме само на определени места, където иска да ни води егото. Бог има много по-интересен и много по-велик план за всеко едно негово дете. Нещо много по-сериозно, за което ние, ако не познаваме Бога и ако не сме в общение с Бога, няма как да го знаем. И по този начин стоиме в една собствена заблуда и минавайки през много препятствия, в които ни карат много често си задаваме въпроса защо. Колкото по-близко познаваме Бога и колкото по-ясно общуваме с Него, въпросите като защо ще изчезнат от нашия живот. Просто ще влизаме като, как да го кажа, в благодат, във всичко. Така че идеята на познаването на Бога е и заради големия план, който Той очаква от нас, ние да бъдем част от Неговата победоносна армия, за която Той има, милостивия Бог, хиляди години вече търпение. Хиляди години я води тази битка Бог и Той ще я победи. Дали без някой от нас, които сме тук, които ни гледат, или с... Нали, Бог ще победи, то е ясно, окончателно. Но чрез тази воля, която Бог ни е дал, свободната воля, ние решаваме сами дали да бъдем с Него в тази битка. Или не. И милостивия Бог през целия живот на един 100 годишен човек, милостивия Бог очаква всеки един ден. Ако до вчера, ако до края на деня ти не си бил част от Неговата
вече войска и част от неговото това поклонство, което той търси от нас. Той очаква и се надява на следващия ден да станеш. Че нещо ще те доближи до него. Ходенето ти на работа, срещата ти с някой съсед, срещата ти с някой нов приятел, с някой нов колега, нов партньор. Той очаква, че всеки ден, че следващия ден има вероятност ти да се доближиш до него и да влезеш в неговата църква. Защото църквата е армията на Бога. Така трябва да приемем църквата, нали така? Църквата е армията на Бога. И фактически и на 99 години да си на 100-та година, до последния ден Бог разчита и чака ти да влезеш при него. Всеки един. Затова, колкото по-рано ние влеземе в църквата, толкова по-рано си взимаме помазанието, благодатта на Бога. Лесно да върви живот, лесно да има стечение в работата, в бизнеса, в финансите, в семейството, в здраве, в благодат. Колкото по-рано ние си индикираме, че сме с Исус, защото всемогъщия Бог точно за това изпраща Исус Спасителя. Окончателно да ни даде връзката с Бога. Точно проливането на тази свещена, божествена кръв на кръста. Тя де-факто побеждава окончателно тъмните сили. Бого човека, тогава Исус Христос, окончателно побеждава тъмните сили. И тази победа къде действа обаче? Пак това ще го повторя. Тази победа върху тъмните сили действа върху всеки един от нас, който приеме Исус, който приеме църквата, върху всеки един от нас, който става част от това движение. Нека го наречеме движение, защото много хора казват църква, тия са превъртели. Добре, няма да го наричаме църква, нека да го наречеме движението, ако трябва. За някой, който църква не му харесва, думата църква не му харесва. Казват, тия са сектанти, това. Не, приятели. Става въпрос за църква, движение, което влиза в подкрепа и в силата на Бога, във войната и в битката срещу тъмните сили, които окончателно ще бъдат победени и няма да имат вече никакво влияние върху човечеството. Но ние трябва да бъдем част от тази битка, нали така? Слава на Бога! Здравейте, добре дошли! Слава на Бога! Така че, уважаеми приятели, нека да бъдем в църквата, нека да бъдем в движението на Бога. Чрез нашето общение с хората, в ежедневието, в работата, така да влеземе в едно поведение, в едно състояние на добруване, на помощ, да си помагаме, да сме общителни, да си говориме. Аз много често забелязвам напоследък, имаме среди и така нататък. Не си говориме, хората не си говорят, ако нямат интерес с някой. Аз какво се виждам с него, то няма нищо, нямам интерес. Не. Трябва да си общуваме, трябва да си говориме, да се добруваме, да обменяме позитивна енергия, нагласа, да се събираме, да си ядеме, да си пиеме, да хвалиме Бога, да имаме настроение. Тогава ние даваме позитивна сила и даваме позитивно, показваме присъствие в Бога. Не само да гледаме нашия интерес. Защото ние, гледайки колко може да изяде един човек и колко може да изпие, колко може да прибере, колко може да заграби от този живот. Има ли лимит? Няма. Ставаме като животните, като извинение, като прасетата. Не трябва да бъде така. Трябва да имаме лимит, ограничение, което не само да консумираме и да грабиме, а да може и да даваме. Помощ. Обмяна. Взимаш, но и даваш. То затова идва и смисъла и в Библията, още от Стария Завет, за десятъка.
за помощта. Когато взимаш, когато печелиш, когато придобиеш нещо, сподели от него. Дай на хора, които попадат в живота ти, които имат нужда. И не бива никога да чакаме ние страшно много да забогатееме, да имаме в изобилие и тогава да почваме да даваме. Аз сега, когато направя много пари, когато спечеля много, тогава ще започнем да давам. Ама това е обидно. Знаете ли какво обида е това за Бог? И той само мълчи и няма как да ни го каже. Защото, де-факто, Бог всяка сутрин ни събужда, Той ни пази, Той ни закриля. Ето, вземете сега, примерно, какви народи има навсякъде по света. Вземете войните по света, в Украйна. Хора, които са в война. Нали? Но ние не сме там във войната, слава на Бога. Значи милостта на Бога към Неговите деца, пазителството Му е безгранично. А ние чакаме да натрупаме толкова много, че да почнем да помогнем на някой. И де-факто тогава цифрите и сумите нямат значение. Некой може да каже, аз съм дал 10 000 лева за една църква, там направили сме една чешма за един манастир и не знам какво. Обаче той се фали с това. И казва, Господи, ето аз съм дал сега тук пари, нали, дай да видим сега на мен да ми се върнат, да ми се умножат. Знаете ли колко е обидно това за Бог? Това е лицемерие. Това е простотия. Това е пошлост. Това е алчност. Когато даваме, ние трябва да даваме от любов. Може да вземеш едно парче сирене на една бабичка. Мога да помогнеш на комшията ти, виждаш, че не мога да си плати примерно тока или помогни му с 100 лева, дай му 150 лева. Помогни му, ще те благославя. Идеята е, когато се помага, че когато помогнеш на човек в трудност, той е безизходица. И ти като му помогнеш, и той казва, има Господ, бе, то откъде ми го прати Господ? Разбирате ли? Защото ти даваш без да заслужава от среща. Защото нашето човешкото поведение, елементарното и егоистичното какво е? Как ще му давам аз на това пари? Как ще му помагам? Той ни заслужава. Той какво ми е дал? Да, точно така е. Значи той какво ми е дал? Значи идеята е ти да дадеш и да помогнеш от милост, а не по заслуга. Защото я ми кажете, това, че ние сме в ежедневието и сме във всичко, което имаме, заслужили ли сме го пред Бог? Не. Всичко, което имаме, е от милостта на Бога. Всичко, което... Ето идват още приятели, слава на Бога. Всичко, което имаме, е от милостта на Бог, а не, че сме го заслужили. Нали така? Така че тази милост, която Той проявява към Неговите деца, Той иска, всемогъщия Бог, ние да я препредаваме като код милост. Той иска тази милост. Заповядайте. Добър вечер, заповядайте, слава на Бога. Всемогъщия Бог иска тази милост, която Той дава на Неговите деца. Заповядайте, има място. Сядайте, бе. Той иска тази милост ние да я препредаваме. Де-факто, милостта, която Бог има към нас, Той иска ние да индикираме всеки ден по-малко на някъде. Да помогнеш на някой. Да проявиш милост. Да проявиш любов, без да я заслужава обаче от среща. Без да я заслужава от среща. Ето сега, слава на Бога, нашето движение, нашата църква, примерно аз имам идея, днеска ми дойде тази идея. Нашата църква да си направим един наш си център, помощен фонд, който, слава на Бога, аз ще го финансирам.
който всички наши братя и сестри, които са в чужбина, много често има хора, които искат да си дойдат, да си прегърнат родителите, да ги видят. Има хора, които има моменти не могат да си купат билети самолетни, нали така? Не е взел заплата на време, не може, обаче липсата на контакта, липса на общението и липсата на размяна на любов, особено между семействата, това води до отдалечаване от Бога и до влизане в рискова ситуация да влезат в присъствието да пази Бог на тъмните сили. Дългата тъга, как да го кажем, мъката. Когато мъката се държи дълго време и тъгата, това създава опасност за хората да излезнат от помазанието на Бога и да влезат в тъмните сили. Затова ние трябва да се опитаме да дадем модел, пример за добруване. Нека да дадем един телефон наш, тук ще го качиме на профила, на страницата, моя номер, личния и на, примерно, счетоводството. Хора, които имат нужда от чужбина, спешно или дълго време не могат да се приберат. Нека да има едно место, където да знаят, че могат да се обърнат. Колко един билет сега от Германия? 100 евро ли? И по-ефтини. Представете си в месеца ние да помагаме и всеки един от нас да помогне на един, двама, трима, пет или тук, ако цялата църква като имаме възможност и така да помагаме. Да се прибират хората, да се приберат вкъщи, да видят възрастните си родители, майките си, бащите си, да ги прегърнат и пак да се приберат. Какво е това? Това е нещото, което Бог иска от нас. Ние ако изпратиме сега на някой билет за самолет, който не го познаваме, той заслужава ли? По нашето човешко не заслужава. Когато ти дадеш без по нашето човешко да заслужава, тогава ти правиш милостиня и тогава влизаш в любовта на Бога. Ето това е църквата. Това е църквата. Това е движението, което Бог е създал особено от идването на Исус Христос от 2024 години. Това очаква Исус от нас. Той си е дал тялото, жертвал се, изпитал е това мъчение, като ни е предал това свещено писание, тази велика книга. Той го е предал, тук всичко е описано, че това иска от нас всъщност. Да си помагаме и да имаме милост. Милост. Значи, милостта е над справедливостта. Над справедливостта. И тук има в Библията, аз не влизам много в конкретни цитати, по-общо го караме за сега. Не съм толкова и надобрял още, затова повече с общи приказки, но важно е ние ги четеме, но как ги тълкуваме и как ги предаваме. Де факто, има една притча тук в Библията, трябва да видя къде беше само. Значи, един богаташ е имал нива или лозе ли беше, което го обработва. И взима всека сутрин от пяцата, всеки ден взима работници. Когато отиват на пяцата да взимат работници, винаги взимат най-младите и най-силните, за да могат да работят много. Да му свърши много работа. Обаче един ден работата поизостанала, започнало да наближава дъжд, времето се разбавя и са били необходими още хора. Той отива бързо и взима двама човека, които останали там стари и немощни, които никой не ги взима. И той по принуда ги взел. И тях да помогнат. Обаче това е станало последните 2 часа от деня. Ние работят цял ден. 10 часа. И тия накрая старите и немощните дошли за 2 часа нещо по-посвършили там, така. И
вече се стъмнило, заваляло, дъжд не може да се работи. И нека да го речем така, че минава примерно един ангел и отива там. И този чорбаджията казва така, ето свършиха работа. Сега кажи сега по справедливост на кой да платя първо. На тия младите, които работят цял ден, или на тия старите. И той му казва, първо ще платиш на старите. И защо? Ние са работили цял ден. Така. А на кой колко да дам? И той казва, на всички ще дадеш по-равно. Абе, как ще дам по-равно? Ние работят 10 часа цял ден, те са млади, силни, натоварили са ми тук 10 каруци, примерно, грозде, това. Тия дойдоха за 2 часа, те са стари, немощни, те не могат да вземат толкова, колкото взимат другите. Това е човешкото мислене. Нашето мислене. Човешкото. И де-факто на него му се казва, това, че те са стари, болнави и безсилни, те не са виновни за това, че са в такава позиция. Ти викнал ли си ги да работят? Викнал. Дошли ли са? Дошли са. Каквото си им казал, каквото са могли, направили ли са? Не направили са. Сега ще дадеш на всички по-равно. И на младите толкова, и на тия старите и немощните им дай и на тех по толкова. Можеш ли? Аз мога да им дам, а не е справедливо, те не са работили толкова. Но де-факто препоръката на Бога е да се проявява милост, а не справедливост. Защото милостта е отвъд справедливостта по нашата представа. Де-факто ти, когато премахнеш по твоето човешкото его мисленето и приложиш мисленето на Бога, ти тогава влизаш в помазанието на Бога. Тогава докосваш сърцето на Бога и тогава ти ставаш част от Неговата милост и светлина. Тогава ти ставаш част от църквата. Тогава ти си църква. Тогава ти си движение, което се противопоставя на другите сили, за да вземем превес окончателно над светлината, със светлината. Нали така и си? Хареса ли ти това? Така, да. Най-лесно да кажеш не е справедливо. И много често ние трябва да създаваме, когато попадаме в ситуации, ние трябва да се научиме да мислиме не как ти искаш в момента да го приложиш, как ти е лесно на тебе, а винаги трябва да кажеш как ли ще погледне Бог в тази ситуация. Как ли би искал Бог да реагира в момента? Да слезе и на това да му набия 2 шамара и да излезе с щангата от колата, че ме е засекал на улицата. Бог как ще го приеме това? Или да проявиш смиреност и любов. Колкото се може по-често в деня, ние трябва да прилагаме това поведение. Аз искам да стане така, но как ли би искал Бог да постъпи в този момент? Въобще духа каже ли ти, отведе ли те духа към този въпрос? Значи това е интуицията и духа на всеки един човек, който го има от Бога. Значи спри за момент, превърти го без много да даваш на мисълта и на егото предимство, а дай предимство на душата. Защото душата и духа винаги те водят към контакта с Бога. А много често мозъка, нашите мисли са обременени от алчност, от желание, от това. И много често мислите и егото ни кара да се отдалечаваме от Бога. Затова давайте път на душата, на духа да ви води. Особено в такива моменти. Значи, милостта е отвъд справедливостта. Защото справедливостта ние сме я решили по нашите човешки мисли. Какво е справедливост? Идва Цветан Цветанов, спортист, състезател по лека атлетика и прави закони за банковите, за финансите, за социалната политика, за това какво разбира, примерно, Бог да го благослови. Какво разбира един спортист и леко атлет от финанси, от право, от социална политика и той промени половината закони в България. Значи справедливостта е човешкото виждане.
Тя днеска може да бъде такава, но след 2 години идва друго правителство и казва, това не е справедливо така, пенсионерите няма да се пенсионират на 65, ще се пенсионират на 60. И вече това е справедливост, определено от човешката мисъл. Нали? Така че справедливостта по човешкото мислене е нещо много шантало. То е един път така, един път така. Но милостта от божествената гледна, от изворите, от дълбините на Бога, милостта е непроменлива величина. Не може да я промени ни Цветанов, ни Бойко, ни Пеевски, ни никой. Милостта идва от Бога и ние трябва да я държиме в сърцата си. Нали така, брат? Да. Милостта идва от сърцата. Тя не може да ти се набие от някакво правителство, от някакъв политик или какво си. Така че винаги трябва да носиме в душите си милостта. Милостта е онова нещо, което ни отвежда към Бога. И ние ставаме Негови помазаници. Слава на Бога. Да, слава на Бога. Човек дори без образование да е, без квалификация да е, дори да няма някакви качества за работа, за това. Има ли милост в този човек? Той е мил за Бога. И той се движи в помазание. Но тук нататък ние трябва да знаем, че тези неща са изключително важни. Защото Исус дойде точно да въведе тази милост, да я предаде и да ни го закодира. Обаче ние, когато не познаваме църквата и когато нямаме общение и когато не сме дали силно присъствие на милостта в нашия живот, ние сме далече от църквата. Далече сме. Но слава на Бога, ето Бог работи, особено чрез събиранията и социалните мрежи. Нека да бъдат благословени всички приятели, братя, сестри, които разпространяват Словото. Това е уникален. Никога църквата не е била по-мощна в историята на човечеството, откакто от сега, от това време. Това го казват всички най-големите пастори, проповедници. Особено чрез социалните мрежи. Ето сега ние сме тук, в Костинброд, София. Но могат да ни гледат и в Щатите, гледат ни в Германия, гледат ни в Англия, гледат. Не е и разпространение това на Словото. Разпространение. Това е пробив на кой? Това не е наш пробив. Това е пробив на Бога. Това е пробив на Бога. Ние тук всички сме събрали тия, които ни гледат и общуваме. Това е плана на Бог. Той работи. Той работи ежедневно. И колкото повече хора и по-бързо влезат в църквата, Бог се радва и е радостен. Слава на Бога за това. И всъщност любовта винаги дава най-доброто между хората. Всъщност ние трябва да ходим като Негови посланници, побеждавайки княза на този свят. Кой бе? Княза, нали? Тъмните сили. Значи ние трябва да ходим като посланници на Бога. Значи да се закачиме. Затова се казва в Библията, че всеки един от нас, ние сме частица от тялото Христово, от тялото на Исус. Всеки един от тебе е частица от тялото на Исус. Ние го изграждаме. Ако ти излезеш от църквата, ако ти ставаш агресивен, ако ти ставаш шалчен, ако ти мислиш само за егото си, ако мислиш само за себе си да се храниш и ако не помагаш на хората, ти излизаш от тялото на Исус и Той страда. Той страда за всеко едно Негово дете. И всеки един за Исус е толкова ценен, че не може да си представим. И ние живееме по 100 години, слава на Бога, защото Исус очаква всеко едно Негово дете да бъде максимално в Неговото тяло, за да може окончателно да стане победата. Слава на Бога.
Затова е важно да стоиме в Бога, затова е важно да стоиме в праведността, затова е важно да стоиме в любов, в добри отношения между хората и така нататък. И всъщност, пак връщам малко назад, уважаеми приятели. Само да кажа, тук някои приятели ми казват, пастор ли си станал, проповедник? Не, аз не съм пастор, нямам такова нито образование още, нито някой ме ръкоположил. Не, аз не съм пастор. Аз съм си, кой както си ме знае. Просто това е новото, което аз се чувствам, духа ме кара да го споделям. Който иска да гледа, който иска да слуша. Некой моля да ме караш Зорен да гледа сега? Не. Гаси копчето, натиска, айде беги, отваря си YouTube, гледа си песни, музика. Но това е нещо, което мен чувствам вътрешна потребност да го споделям. Нали? Всъщност, връщаме малко назад. Де факто, Сатана не дойде в Едем. Вижте, това е много важно. Сатана не дойде в Едемската градина, там където стана греха от Адам и Ева, със сила, за да завземе властта. Защото де-факто тъмните сили взеха властта на земята, когато Адам и Ева направиха греха. Но той не дойде със сила. Той не можеше да го направи със сила. Защо? Той нямаше власт. Властта дава сила. И тъй като на хората де-факто бяха поверени ключовете на властта над планетата, ключовете на властта, Бог когато създава човека на земята, той го създава Бого-човек. Ние сме властвали над планетата. Ние сме били властването. Дявола е несъизмерим с човека. Значи той, можеш ли от някой, който е по-силен от тебе, можеш ли да вземеш ключовете? Ето сега идва едно дете тук на 2 годинки и при мен има ключове. Може ли това дете на 2 години да вземе ключа от мене за управлението, тук за царството, примерно, за човечеството? Малкото дете не може да го вземе. Може да го вземе, ако аз му го дам. И де-факто, извършвайки греха Адам и Ева, греха е онзи, който предаде ключовете на дявола, а не че дявола е по-силен от човека. Греха е онова нещо, което даде ключовете за човечеството на тъмните сили. Оттам дойдоха трудностите върху хората, оттам дойдоха вече болестите, трудностите, беднотията на планетата, това, войните, кръвопролитието. Греха, де-факто той не е взел ключовете, защото той не може да ги вземе от Бога, от Бога-човека. А на него му бяха предадени чрез греха. Той само си ги сви. Чрез лъжа и чрез измама. Затова лъжата и измамата са грях. Защото дявола идва чрез лъжа и казва на Ева: яш от плода, защото ако ядеш, вие ще станете като Бог. Чрез лъжа, а не че дявола е бил по-силен от Адам или от Ева. И де-факто чрез греха вече, лъжата прави греха. И греха дава ключове вече на тъмните сили. Така, и тъй като на хората бяха поверени ключовете на властта над планетата, дяволът трябваше да ги придобие чрез лъжа. Предложението човека да яде от забранения плод представляваше всъщност простото усилие на дявола да накара Адам и Ева да се съгласят с него в противопоставянето на Бога и по този начин да му дадат сила. Чрез това съгласие той има силата да убива, да открадне и да погуби дявола. Чрез това съгласие. Важно е да се осъзнае също, че дори днес Сатана има сила само чрез съгласието. Де-факто дявола работи там само, когато има съгласие от среща. Когато се подаде човек. А съгласието откъде идва?
и от греха. Де факто, хората, когато са в грях, те дават маса на дявола. Иначе той не може да работи. Там, където има праведност, там, където има добруване, където има любов, където няма лъжи, няма измами, няма това. Там дявола не може да работи. Той си дига парцалите и бега на друго место. Затова е важно общението с Бога. Затова е важно да присъстваме в църквите, да слушаме Словото, да се запознаваме, защото тогава ние стоиме в присъствието на Бога. И как се стига? Чрез слушане и чрез четене. Когато присъстваш, когато слушаш, може да ходиш на църква, може да слушаш в интернет, да слушаш проповеди. Но ти, когато си в това Слово, шанса да стоиш праведен е много висок. Когато не посещаваш църкви, когато не слушаш Слово, когато си цял ден в материалното, в това, и човек се отдалечава. Така. Всъщност, властта на човечеството бе дадена властта на човечеството да управлява бе загубена, когато Адам яде от забранения плод, така, това го казахме от 9. И де факто, виж какво казва Бог, слуги сте на онзи, на когото се покоряват. Значи ние сме слуги на онзи, на когото се покоряваме. Или се покоряваме на дявола, или се покоряваме на Бога. Кога се покоряваме на дявола? Когато правим грехове. Злоба, алчност, агресия, омраза, високомерие, надменност. Високомерието е много голям грях. Много голям грях е високомерието. Бог иска да бъдем еднакви. Еднакви по сърце. Може да се различаваме, нали? По външно всеки са различни, но сърцата ни трябва да излъчват само доброта и любов. А когато има високомерие, ние се отдалечаваме от Бога. Така че затова Бог казва, т.е. апостол Павел, слуги сте на онзи, на когото се покоряват. Ако ние сме в добруване, в любов, в смиреност, ние се покоряваме на Бога. Ако сме слуги на Бога, значи сме негови помазаници, протектирани, защитени. И така, значи това е общата тема, приятели, говориме за църквата. Всъщност какво е църквата? Църквата не е сграда, църквата не е едно присъствие, църквата не е в неделя да отидеш някъде, а църквата е ти си част от църквата, когато носиш любов, когато носиш добруване и когато имаш усет не за справедливост по човешко, а прилагаш в ежедневието на твоя живот, прилагаш милостта, а не справедливостта. Значи, ние трябва да стоиме в позиция на милост към околните, а не по заслуги, кой какво заслужил. Страхотна тема е това. И де факто, тук пак отваряме, Лука 19:10 казва, Исус дойде да потърси и да спаси изгубеното. Кое е изгубено? Значи ние сме били създадени в рай, в пълна благодат от Бога. В райската градина, така както си го представяме по приказките. Но де факто греха и идването на дявола, ние загубваме този рай. Загубваме пълната благодат от Бога. Защото дявола се намесва и ни го изземва, открадва го чрез лъжа. И де факто Исус идва, за да го победи и за да ни върне това, което сме загубили в Едемската градина от Адам и Ева, от греха. Той идва да ни го възстанови. И Той го е възстановил. И де факто ние трябва само да си го вземеме, когато го препознаем. Защото това възстановяване важи
само за онзи, който приеме Исус, който приеме победата, който я припознае и който я каже. Тогава махаме масата от влиянието на тъмните сили от нашия живот. Когато приемем Исус и когато влезем в общение с Него. Затова се казва, Той дойде, за да върне, да спаси изгубеното. Бе загубено не само човечеството, но и Неговото господство над планетата. Исус дойде да възстанови и двете. Сатана се опита да осуети този план на края на 40-дневния пост на Исус Христос, когато прави. Дяволът знаеше, че не е достоен Исус да му се поклони. Но също така знаеше, че Исус бе дошъл да възстанови властта. Дяволът знаеше, че Исус дойде за това, да върне властта на човечеството. Той знаеше. И всъщност Сатана му каза, ще дам на теб цялата власт и славата на тези царства, защото е била предадена на мен. Виж какво му казва Сатана. Ще ти дам властта, иска да го подлъже, както подлъга Адам и Ева, пак с лъжа искаше да направи и при Исус. Пак искаше и него да подлъже. И казва му, ще дам на теб цялата власт и славата на тези царства. Един вид. Сатана искаше да направи Исус цар на земното ниво. Искаше да го направи да бъде, на земно ниво да стане. И той казва, защото е била предадена на мен. Сатана му напомня, че властта му е била предадена. Кога? Когато Адам и Ева му дават ключовете от греха. Пак тук се повтаря, била е предадена, а не аз съм я взел. Дори тук се доказва, че Сатана не е взел властта, а му беше дадена, защото той не е по-силен от човек. И де факто и той му каза Сатанаца, и аз я давам на когото си искам. И така, ако ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Забележете фразата, защото на мене е предадена. Предадена. Дадоха му ключовете. Предадоха му ги чрез какво? Чрез греха. Така че нашия апел днес, това, което е темата, църквата и това, нека да стоиме в праведност. Нека да стоиме в любов, в приятно общение с всички хора, които ни заобикалят. Защото ако не сме, ние какво правиме чрез греха? Предаваме ключовете на своя живот. Даваш маса на сатаната. Не му давайте ключовете, не му давайте маса. Бъдете добри, бъдете в любов, бъдете милостиви, бъдете праведни. Слава на Бога! И тогава Сатана не можеше просто да си я открадне. Тя беше преотстъпена, което казахме, когато Адам извърши греха. И все едно Сатана каза на Исус, аз знам защо си дошъл, а ти знаеш какво искам. Поклони ми се и ще ти върна ключовете на властта. Дявола искаше Исус да му се поклони. В действителност Сатана предложи на Исус пряк път към неговата цел да възвърне уж ключовете на властта, която човекът бе загубил чрез греха. Исус му каза, не. И отказа да му отдава каквато и да било чест. Именно същото това желание да му бъде отдадена почит бе причината, поради която Сатана падна от небето. Исус не се отклони от пътя си, тъй като бе дошъл за да умре, за да спечели битката върху Сатана, към Сатаната. Той не се подаде. Всъщност, всемогъщия Бог искаше Сатана да бъде победен от човек. Това беше плана. Само чрез човек да бъде победен, какъвто е бил Исус. Исус е бил човек с Божий дух, но той е бил Бого-човек. Той е бил и двете. Ако той се беше предал, ако беше загубил, това, което е запланувано се може, Исус щеше да остане само човек. Но той, изпълнявайки мисията плана, той като човек
побеждава. Значи дявол е трябвало да бъде победен от кръв и плът, каквато Исус е имал, от човек. Защото всички други пророци в Завета, в Библията, в Стария Завет не са могли да го направят. Исус изпълнява този план и де-факто всемогъщия Бог иска Сатана да бъде победен именно от човек. От един, създаден по негово подобие, какъвто беше Исус, който щеше да пролее кръвта си, за да изкупи чрез кръвта човечеството. И всъщност той всъщност се лиши от правата си на Бог. Исус на земята. Той е бил Богочовек, но той се лиши от правата си на Бог. Не ги е употребил, за да остане само като човек, за да може да изпълни заръката, да бъде победен дявол от човек. Фактически той не се ползва от правата си на Бог. Може да се спаси на кръста, да не го убият. Но заръката, плана е тази човешка кръв, само тя да победи. Точно изкуплението. Затова се казва слава на Бога, слава на Исус. Защото това, което Исус е направил, то е... Няма думи, с които може да се опише това, което той ни върна ключовете от владението, от царството на земята да властваме. И ние стоейки праведни, общувайки с Исус, ние държиме ключовете за нашия живот в нас. Слава на Бога! И всъщност Сатана бе победен от човек, човешки син, който бе правилно обвързан с Бог. Сега, когато хората приемат жертвата на Христос на кръста за спасение, съответно, когато ние приемеме Исус, Неговата жертва, когато я приемеме, че е така, де-факто ние биваме присъдени, потопени в тази победа. Ние ставаме част от тази победа, когато я приемеме, когато стане част от нашия живот. Ето това е църквата, това е движението на Бог, който създава. И де факто Исус победи дявола с безгрешния си живот. Победи го чрез смъртта си, плащайки за нашите грехове с кръвта си. И пак чрез възкресението, триумфално държейки ключовете на смъртта в ада. Исус върна ключовете. И тук сега има нещо много интересно, тук трябва да го кажем. Изкупвайки човека, Исус възвърна онова, от което човека се бе отказал от престола си. Той победоносно заявява: Исус, даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така, идете и възвестявайте. Де факто тая власт Исус иска ние всеки един да си я вземе, да си я върне. Това става именно чрез общение и чрез нашето поведение. Нали? Или си взимаме властта, която ни е дадена, или ние не знаем. И всеки човек, за съжаление, все още, който не е в общение, който не е в общение с Бога и не е в църквата, той де факто не знае. Той не знае и не може да си вземе правата и властта, която Исус му е върнал. На здраве. Кои са правата, които ни върна Исус? Върна ни да сме здрави, да няма болести, върна ни да сме успешни, да излъчваме любов, върна ни да живееме в благодат, в богатство и в помазание. Моля? Това ни върна Исус, разбирате ли ме? Той ни върна, защото ние сме създадени да живеем в богатство, в благодат, в добруване, в добро отношение, в семейство, в кариера.
Бог се радва да живеем в пълен благодат, в пълно помазание. Никога Бог не иска лошото за своите деца. Така че Исус точно тази победа ни върна, както бяхме в Едемската градина, в рая. Исус ни го върна отново. И от нас зависи дали ние ще го знаеме и дали си го взимаме. Затова ние каниме братя и сестри и приятели, затова се пускаме във Фейсбук. Много хора, уважаеми приятели, ако си мислят някъде, гледат, въпреки че Бог прави чудеса всеки ден, навсякъде, изцеления, помазания на много хора. Слава на Бога! Нека да бъдат благословени всички вестители, всички пастори, всички славители. Слава на Бога! Но нека да се знае, тези, които когато видят пастори по Фейсбук или когато видят вестители на Бога и казват много че, давай натам да ги махам сега тия. Не, приятели, не е така. Това е новото, това е общението, това е нещото, което ще даде ключовете към твоя живот, към победа, към изцеление, към помазание, към благодат. Слава на Бога. Нали така? Така че всеки ден общение, всеки ден задължително това трябва да стане част от нашето дихание, от нашата... Просто да е едно свободно поведение. Когато ти свикнеш вече с добротата, с любовта, с добруването, с милостта към хората, то си става в тебе, църквата си е в тебе вече. Постоянно. Църквата си е с тебе, ти си влизаш в помазанието на Исус, взимаш си ключовете, слагаш си ги в джоба и това е. Никой не може да ти ги вземе, когато си в общение с Бога и в добруване. Нали? Успяхте да ме разберете? Да. И така. И всъщност тук се казва, първоначалният план на Бога, де-факто, никога не е бил прекратяван. Той бе напълно осъществен и завършен веднъж и завинаги с възкресението на Исус Христос. Де-факто Бог изпълни своя план. Той върна обратно ключовете на земята за властването. Върна ключовете. Исус ги върна на нас. И затова църквата е важна, защото всеки един обаче, всеки един от нас трябва да си ги върне в джоба. Некой моли да дойде, некой изорен да ти сложи в джоба ключа. Не може ти, ако не даваш и ако такова. Ти трябва да си го вземеш. Как го взимаш? Чрез сърцето. Когато влезеш в добруване, в милост, в благодат и в поклонство на Бога. Когато не сме в грехове. Тогава ти си прибираш ключовете. Де факто това Исус ни го е дал, но всеки един по-отделно трябва да си го вземе. И затова се казва, първоначалният план никога не е бил прекратяван. Той е напълно осъществен и завършен веднъж и завинаги с възкресението и възнесението на Исус в небесата. Така ние трябваше да бъдем напълно възстановени за плана му, да владеем като хора, създадени по Неговия образ. И като такива да се научим да прилагаме обаче победата, спечелена от Господа. Де факто ние, когато вземем ключовете, всеки един от нас, чрез Исус, ние трябва вече да прилагаме тази победа в ежедневието. Чрез любов, чрез смелост, чрез общение, чрез благодат, чрез добруване, чрез милост. Ти я прилагаш. Нали? Защото ти може да вземеш ключа един път, ама то трябва да стане част от твоето ежедневие. Тогава ти си вече в тази победа. Когато я прилагаш във всичко, навсякъде. И това става, приятели, в най-дребните, обикновените неща. Когато седиш на бензиностанцията, когато отидеш на магазина, когато видиш комшията, че има нужда от някаква помощ. Това, значи ти трябва да влезеш в дребните неща. Бог никога няма да ти даде някаква велика кауза да направиш нещо велико за човешко изпитание, ако ти в дребните неща не го прилагаш. Така че Бог не иска много от нас. Той иска в ежедневната, в малката комуникация, в ежедневието, иска да прилагаме тая любов и тая милост между нас. Тогава ние сме в Неговата сила. Родени сме да владеем,
да владеем над творението, над тъмнината и да властваме над тъмнината. Де факто Исус това ни даде. Това е спасението на Исус, което даде. Така че, уважаеми приятели, затварям така. Колко стана, Чочо? Колко време сме? 20. Колко почнахме? Добре. Значи, затваряме така в една фактически. Църквата е нашето ежедневие. Добруването, общението и това, което Исус е спечелил за нас, ние чрез общението, чрез присъствието, ние фактически възстановяваме и взимаме това, което Исус го е спечелил и което ни го е дал. Ако ние не присъстваме в църква, ако ние не присъстваме в общение с Бога, ние не можем да станем част от тая победа. Нали така? Слава на Бога. Така че това са темите, уважаеми приятели, които се радваме. Ние ежедневно така се потапяме в това безкрайно творение на Бога, в Словото, в Библията. Така че нека всички да бъдат благословени. Слава на Бога. Всички, които ни гледат, нека да бъдат благословени в името на Исус. Може да направим една молитва. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, во веки веков. Амин. Благодарим Ти, Господи, благодарим Ти, Исусе Христе. Благодарим Ти, Господи, за това, че дойде на земята. За това, че прие, Господи, да понесеш болките и страданието на Твоето тяло, Господи. Благодарим Ти, Исусе Христе. Благодарим Ти за това, че отиде на кръста, Господи, и проля своята свещена, божествена кръв, Господи. И там на онова дърво, Господи, Ти окончателно победи и смаза силите на злото и ни върна ключовете на победата. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, за тази победа. Благодарим Ти, Господи, на третия ден Ти възкръсна, Господи, от мъртвите и се въздигна в небесата и стана наш цар, наш спасител, наш предводител. Благодарим Ти, Господи, благодарим Ти, Исусе Христе, да се свети името Ти, да бъде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята, во веки веков. Амин. Благодарим Ти, Господи. Нека Твоята светлина, Господи, нека Твоята светлина, Господи, да бъде Твоята любов, Твоята милост, да бъде върху всички брати и сестри, Господи, които ни гледат. Нека Твоята благословие, Господи, нека Твоята любов, Господи, да бъде върху всички. Благодарим Ти, Господи, благодарим Ти за Твоята любов, за Твоята милост. Благодарим Ти за благодатта, Господи, която ни даваш всеки ден, всеки час и всяка секунда. Бъдете благословени всички. Слава на Бога. Слава на Бога. Амин. Директно ли се гледа? Да. YouTube?